Опа! Добре дошли в петия епизод. Днес ще сложим кормилната колона. Накратко това е конструкцията, която поддържа волана, носи тежестта на кормилния прът и самия волан. Кормилният прът ще бъде тази тръба, която е фи 18. Този край ще влиза там в моя болт. Ето така. И от тази страна ще бъде закачен волана. А за да може да стои така, между тези две гради ще заваря това парче. Ето така някакси. И ето това перпендикулярно, като в това парче влиза кормилния прът. Надявам се вече виждате картинката. Но за да заваря тези две парчета здраво, трябва в това да издълбая полукръг, кухина, в която да влезе. И да ги заваря да стане здраво. Обаче аз съм сурмах човек, нямам така машина за рязане на тръби. Затова ще ви дам идея как може да се направи без такава. Бор колона 20 мм. Моята тръба е в 21, ама това е най-близкото, което имам, тъй че трябва да стане. Тук съм си отбелязал къде трябва да ляга другата тръба и налагам, като от двете страни слагам две парчета с еднакви размери. Менгемето стигнато до безкрай и ако и вашата машина като моята е от зрънчо, подаването става много бавно. И с много зор, ето какво се получи. Да, доста е грозно, но се справям с машините, с които имам. Малко го ожулих с агушлайфа и ето как се пасват двете тръби. Мисля, че добре стана, сега трябва да го заваря. Заварих колоната, обаче както се притеснявах, заварката малко дръпна, не знам дали се вижда и стана накриво. Но като я монтирам, ще видим дали мога да я регулирам по някакъв начин. И на кормилния прът заварих преходник, който ще видите как ще се ползва, сега след малко. Заварих колоната, обаче се наложи да я обърна наобратно. Това парче, което беше отгоре, вече отдолу, за да мога да регулирам кривината, така че кормилният прът да съвпадне с болта, а този накрайник влиза в кардан, като от другата страна е 13 мм, който влиза в болта. Кормилната колона е почти готова. Единственото, което остана е от тази страна да сложа ограничител, така че да не може кормилният прът да бъде изплют от болта. Пробих отвор петичка. Отвора направо заспа. А тук пробих отвор осмица да влезе тая шпилка, която ми остана от другите работи, където правих. И функцията ще бъде на временен волан. И така, това ще бъде за днеска. Все още не съм решил за следващия епизод какво ще правя, но ще ви очаквам там със сигурност. Айде!